Тази вечер в Спорт в обектива. България среща Словения в първия си матч от Лигата на нациите, навръх съединението. Футболистите представиха екипите, с които ще опитат класиране за европейското. Легендата на Левски и националния отбор Кирил Ивков отписа отбора за Лигата на нациите. Световен шампион по тайкуондо ще помага на нашия национален отбор. Всичко това и още ще гледате до вечера от 21.15.